Железопътното отклонение за Панагюрище се отделя от линията Пловдив-Бургас при гара Филипово. Ако искате да съберете впечатления и приятни изживявания, не ви остава нищо друго, освен да се качите в някое слънчево утро на влака и да поемете отравната тракийска низина към полите на Средна гора. Любопитна история се случила при освещаването на линията Пловдив-Панагюрище. Триумфално преминаващият влак е бил управляван от самия цар Борис III. Като легенда се носи твърдението на местните жители, че на гара Съединение Негово Величество лично слязал и благословил играещите хоро младоженци, след което влакът продължил по пътя си към Панагюрище. В началото на 20 век на тази линия се възлага важна роля за стопанското съживяване на цветущите по-рано селища в този край, изиграли историческа роля в национално-освободителните борби на нашия народ. Инициативата за построяването на ЖП линията Пловдив-Панагюрище излиза от населението, което се отнася през 1921 година направо към министър-председателя, по това време и техен земляк Александър Стамболийски. Отговор от него последвал почти веднага. С закон от 27 октомври 1921 година е дадено разрешение линията да се строи като местна железница с концесия на Пловдивския окръжен съвет и на общините от Пловдивска и Панагюрска околия. Проучването и проектирането е извършено от Дирекция за проучване и постройка на нови ЖП линии към Министерството на железниците, пощите и телеграфите. Интересен момент от трасето са тунелите от междугарието Гюлево-Стрелча. С Закона за разрешение на железопътната мрежа и пристанищата от 12 март 1923 година, тази линия е включена в мрежата на БДЖ. Линията Пловдив-Панагюрище е построена с нормална и временна трудова повинност, като отделни сгради и малки съоръжения се възлагат чрез търг. Поради липса на средства, строителството на линията продължава с прекъсвания до декември 1933 година.
Влакът навлиза в дефилето и с усилие изкачва последните километри. Седемдесеткилометровото трасе от Пловдив до Панагюрище е преодоляно за няколко часа. Минутите, в които настъпва оживление на малката гара, бързо отминават. Настъпва спокойствие до ранният следобед, когато влакът поема по обратния маршрут.